Не намажи, мама. Намажи, мама още. Намажи, мама. Намажи, мама. Хубава ли е мама така? Поне си искрена. И там ли, мама? Не си ме намазала там. Колко е внимателно. Ще ме намажеш ли още? Яна ли се намажеш? О! И ти на носа. Не! Днеска с косата. Айде стига вече. И затварям ръка. Хубави ли сме? Много сте хубави. Такава кожа. Свинчовци. Свинчовци. Още ли е размалирана мама? Какво мама? Какво е джибо? Жо е джибо. И там ли има мама? Стига толкова мама, ще ни свърши кремчето. Айде, браво. Браво! Браво!